Добър ден! Уважаеми гости, колеги, родители, ученици, приятели на основно училище Койчо Честемейски в Пловдив. Добре дошли на днешния специален ден за нашето училище, ден в който отбелязваме старта на един проект, който ще промени представите за образованието. Аз съм Искра Койчова, учител в основно училище Койчо Честемейски. Днес ще съм вашия модератор и ще ви съпровождам през това интерактивно пътешествие, наречено STEM образование. Проект, който сбъдва мечтите на нашето училище. Даваме начало на събитието по един различен начин, като представяме аватара на директора на училището, госпожа Златка Алджена. Вижте. Уважаеми колеги, ученици и приятели. Аз съм Златка Алдженаби, директор на училището, което ще презентираме днес. Това е моят аватар. Добре дошли на това вълнуващо събитие, което отбелязва началото на една нова ера в нашето училище. Днес поставяме основите на модерното образование, което ще трансформира начина, по който нашите ученици се учат, мечтаят и се подготвят за бъдещето. Внедряването на STEM средата е доказателство за силата на иновациите и технологиите, когато те са впрегнати в услуга на знанието. Това е нашата мисия да подготвим поколение, което не само да разбира света, но и да го променя. Благодаря на целия екипа на училището за успешното представяне на този амбициозен проект. Вашият ентусиазъм и професионализъм са нашият най-голям капитал. Благодарим и на вас, нашите ученици, които всеки ден ни вдъхновявате да търсим нови начини да направим обучението по-интересно, ангажиращо и смислено. И, разбира се, благодаря на всички вас, нашите гости, за уважението, което показахте с присъствието си тук днес. Вие сте част от тази промяна, част от визията за бъдещето на българското образование. Нека заедно направим стъпка напред към един свят, в който науката, технологиите и креативността вървят ръка за ръка. Благодаря на нашето прекрасно училище, съвсем духа на, разбира се, технологията беше и това откриване. Избрахме да открием събитието така, за да подчертаем ключовия момент на STEM проекта. Модерните технологии, които ще въведем в нашето училище. Защото технологиите вече не са просто инструмент, а са мост към по-качествено образование и по-ярко бъдеще са нашите ученици. Искам да ви представя нашите гости, които уважиха събитието ни. Владимир Темелков, заместник-кмет, дигитализация, европейски политики, бизнес развитие, образование на учениците. Пламен Панов, заместник-кмет, култура, археология и туризъм. Георги Стаменов, кмет на район Централен. Георги Гатев, кмет на район Тракия. Донка Щелянова, началник отдел образование в община Пловдив. Димитър Арнаудов, заместник-председател на Общинския съвет. Виолета Христодулова, председател на Общинския съвет на община Марица. Петяна Калофарова, председател на Общински координационен съвет и регионален координатор на синдиката образование. Симон Ечев, председател на регионален синдикат образование към КТП. Господин Николай Петров. Доцент доктор Диана Димитрова от Педагогическия факултет, преподаватели от университета, господин Димитър Милев, директор на Народна библиотека Иван Вазов, професор доктор Илия Русев, астрофизик, доктор Елена Мойсева. Присъстващи директори на училище, детски градини, родители, ученици и колеги от основно училище Койчо Честемейски. Благодарим още веднъж на всички ви за това, че уважихте нашето прекрасно събитие. Госпожо Алдженаби, господин Темелков и господин Стаменов, моля да заповядате тук до нас.
бих искала да дам думата на Владимир Томелков, заместник кмет дигитализация, европейски политики, бизнес, развитие и образование на община Пловдив. Уважаеми кметове, уважаеми колеги, скъпи гости и родители, гледах с голямо удоволствие този аватар, който са най-вероятно ученици са го направили. Вие ли сте си го направили? Стигнах до извода, че на мен ми трябва поне двама-трима такива, за да могат да позаместят в доста, да кажем, нискокачествени събития, не като това, за да може да се фокусираме наистина върху важните неща. Наистина важните неща, днес даже с вице-премиера господин Дончев бяхме заедно на едно събитие. Въртило сочиво, образованието е в центъра на абсолютно всичко. Всички ще се съгласим, всички ще кимнем, ще мигнем. И е много важно да знаем, че това изцяло е под наш контрол. Аз се уверих в последната близо година и половина, че резултатите в образованието са изцяло в наши ръце. И докато вие, скъпи учители и родители, винаги ще бъдете в тази система, или поне така, много дълго време, особено учителите, това е вашето призвание, а ние като администрация бих казал, че сме на по-проветрива длъжност с годините. Всъщност аз разчитам на вас, колкото вие разчитате на мен и ние трябва да бъдем заедно. Заедно в това да произвеждаме не просто пътници от терминал 2-3, където и да е, да произвеждаме кадри, които да остават тук и да създават такива продукти. Децата ни са толкова умни, че знаят по-добре английски, немски, френски от нас. Не подценяваме езиковите гимназии, но често езиковата гимназия ни води до бързия път на изхода на нашата мила родина. Затова ние трябва да направим всичко възможно, да ги задържаме тук, да произвеждаме инженери, физици, да произвеждаме кадри, които да остават тук и да се занимават с математика, с индустрия, с производство, с родно производство. Не може повече да подценяваме родната ни индустрия. Това нещо ще ни доведе до фалит. Именно заради това толкова много повтаряме, че на нас ни трябва детски градини, ясли, училища и толкова много ни трябва добрата връзка с университетите. Особено с училища. Затова ги правим, затова натискаме толкова много, затова ги правим тия нови гимназии, затова детските градини са толкова важни. Не просто да си правим пиар и да разправим колко детски градини сме направили. А нас ни трябват, за да може родителите да стоят тук, докато децата са им детските градини и училищата, докато децата им се учат за инженери. Не само, сега да подценявам другите професии, доктори, биолози, ако щете, но това трябва да са професии, които създават крайен продукт като полза. Защото съм сигурен, че ние има нещо уникално след малко. Даже не знам точно какво е. Даже преди да дойда тук се обърках и отидах на училище, което чисто немски иска много ми се казва. Вика, ще провалиш събитието. Училището е чисто ново. Така ли е? Да. Отвънка изглежда като чисто. Аз, ако съм ученик, ще ходя с голям кеф на училище. Въпреки, че съм завършил хуманитарната гимназия, която, нали, господин Стаменов, то иска до мен. Господин Стаменов даде толкова много усилия за външния ремонт, аз толкова много за вътрешния и затова се получи този резултат. И училището на 15 септември ще е чисто ново. Както и много други ще имаме чисто нови. Да се надяваме, че до края на мандата ще имаме така една близо до 100% обновена образователна инфраструктура. Обаче ти умове вътре трябва да си ги пазим страшно много. Какво казахте? Вие си говорите, да. Значи съм към края. Да. Така че ние трябва да обновиме всичко. Трябва образователният процес, също учебните програми трябва да бъдат рязко, хайде да използвам най-леката дума, пригодени и сменени. Защото в момента учебните ни програми ни водят до едни умни деца, които нямат никаква практика. И трябва да ги вземат в фирмите, в бизнесите, за да ги научат нещо ново. А те са готови. Мисля, че нямаме никакви различия тук. Много пъти сме били на различни мнения с родители, с колеги от общината. Нямаме нито една
така разлика, нямаме разногласия. Така че благодаря още веднъж за поканата. Каквото зависи от мен, знаете, че ще го направя на 100%, каквото съм казал, ще стане. Благодаря. Сега бих канила господин Стаманов да каже няколко районът на Централния, където се намира на местната власт, националната, на академичната общност, журналисти, директори. За пореден път Кочо Стименски и целият екип, начало с госпожа Раджанаби, показаха, че са един добър екип, постигащ изключителни резултати. В годините с натрупване на капацитет, с разгаряне на все по-силно желание, виждаме, че това е едно от най-желаните училища в нашия район. И това е така заради целият екип, започвайки от директора, свършвайки до хигиениста. Всеки дава от себе си, душата си, за да може ние като родители и нашите деца да бъдат мотивирани да учат в това училище. Днеска имаме и поредния пример, иновативен, който със сигурност ще е първата стъпка в навлизането ни в реалното бъдеще. Когато господин Терналков спомена, че наистина приоритет е и материалната база, тук искам да отворя една скоба, че госпожа Раджанаби с екипа си пак са стъпка напред. Те имат една прекрасна идейна разработка за пристройка към Кочо Стименски, в която всичките тези нови технологии могат да бъдат развити в една наистина модерна, съвременна и позволяваща това нещо среда. Убеден съм, че двамата ще намерим начин през тази година да подсигурим възможност за проектиране на тази сграда, за да може през следващите години тя да бъде изградена и най-малките умове да станат величия, с които всеки един от нас да се гордее. Да благодарим на господин Стаменов и на господин Терналков още един път. Много ще бяха вашите думи, бяха точно място, ако можете, ще ви помоля. Специален поздравителен адрес получихме и от професор доктор на икономическите науки Янка Такина, председател на Съюза на българските учители. Ще имам удоволствието да ви го прочета. Уважаема госпожо Раджанаби, скъпи колеги, скъпи родители, скъпи ученици, за мен е огромно удоволствие да ви приветствам за идеята публично да представите проекта за създаване на STEM център и високотехнологично оборудвани класни стаи в основно училище Кочо Стименски в Пловдив. Използването на изкуствения интелект и аватарите е още една стъпка напред в осигуряването на модерно образование от нов тип поколения, чрез създаване на привлекателна и високотехнологична образователна среда, съизмерима с световните тенденции за развитие на знания и умения в областта на STEM дисциплините. Среда, която е стимул за подрастващите да насърчи интереса им към учене и стремежа към творческа и изследователска дейност. Няма как да не изпитвате удоволствие и гордост, че именно във вашето училище за първи път хуманоиден робот ще стане част от учебния процес. И днес, когато в глобален аспект пазара на труда се променя с изключителна скорост, в образованието навлизат технологии и нововъведения, се появяват и нови професии, които провокират любопитството и вниманието на подрастващите. Такъв е 21 век на предизвикателства, на нови компетентности, ключови за израстването на младите хора като конкурентоспособни личности, с амбиции и достойни позиции в обществения живот. Усилията на вашия екип, чрез творчески прилаганите разнообразни педагогически и професионални подходи, мотивира за още по-високи успехи, стимулира потенциал на участниците в образователния процес и води смело училището към неговото достойно място в развитието на българското образование, към заслужен авторитет и голям интерес от страна на ученици и родители. Не само от град Пловдив, но от цялата област. Поздравителен адрес получихме и от председателя на Общинския координационен съвет Пловдив към Синдиката на българските учители. Уважаема госпожо Раджанаби, Общинския координационен съвет на Синдиката на българските учители в Пловдив ви поздравява с представянето на проекта
за създаване на STEM център и високотехнологично оборудвани класни стаи в основно училище Кочо Честемейски. За нас е чест, че този проект се реализира за първи в България, именно във вашето училище. С този проект даваме възможност на учениците да се докоснат до най-новите технологии в преподаването чрез използването на изкуствен интелект, аватарите и хуманоиден робот, които ще станат част от учебния процес. Пожелаваме ви здраве, увереност и смелост при осъществяването на проекта. Благодарим ви ние, госпожо Кълъфева. Още един път благодарим за всички на вас, за прекрасните думи и за подкрепата, която оказвате на нашия проект. Вашето участие днес е изключително ценно за вас. А сега моля да се върнете на вашите места, за да се насладите на оставащата част от нашето представяне на този наистина интересен и иновативен проект. Дами и господа, училище Кочо Честемейски е с дългогодишна традиция в предаването на знания, но и с ясна цел да бъде водещо в иновациите. Проектът, който днес представяме, е финансиран по Националния план за възстановяване и устойчивост и е с обща стойност от 363 600 хиляди лева, осигурени напълно безвъзмездно. С този проект ще изградим два модерни STEM кабинета. Единият за природни науки, а другия за математика, информатика и роботика. Освен това ще оборудваме 6 високотехнологични класни стаи. STEM средата ще бъде не просто пространство. Тя ще бъде лаборатория за бъдещи открития и творчество. Учениците ще имат възможност да провеждат лабораторни опити, практически задачи и проектно базирано обучение. В момента в основно училище Кочо Честемейски се обучават над 600 ученици, които вече демонстрират високи постижения, особено в областта на математиката, природните науки и дигиталните технологии. Аз сега с огромно удоволствие представям екипа на проекта. Директорът на основно училище Кочо Честемейски, госпожа Златка Алдженаби. Ивелина Цонева, заместник директор учебна дейност и учител по учебна Петя Ардилова, главен счетоводител, аплодисменти. Преподавателите, които пряко ще бъдат ангажирани при реализацията и развитието на STEM средата, са Гергана Салакова, старши учител в програмна заедната, общо образователен учебен предмет математика и информационни технологии, Донка Йочева. Директор учебна дейност, старши учител в прогимназиален етап, предмет физика и астрономия, и Екатерина Кръстева, учител в прогимназиален етап, общо образователен учебен предмет биология и здравно образование, химия и опазване на околната среда. Още един път аплодисменти за екипа на Кочо. И сега, дами и господа, част от STEM средата ще бъде хуманоидния робот Пепър. Макар че все още е в процес на изработка и програмиране, той е символ на иновациите, които ще внедрим в училище. Роботът ще бъде програмиран да подпомага учениците в тяхното обучение, като визуализира сложни концепции чрез 3D модели и интерактивни презентации. Макар че днес ви го представяме символично, той вече е част от визията ни за бъдещето. Вижте. Ще видите и малко по-късно в нашето интерактивно пътешествие. А ето и останалите иновации, които предстоят да станат реалност в основно училище Кочо Честемейски в Пловдив. Модерни STEM кабинети. Роботизирана ръка. Дрон. И метеорологична станция. Сега нека се запознаем отблизо с това, което прави STEM средата
тук толкова уникална. За целта, драги гости, няма да съм сама. Позволете ми да ви представя няколко много специални помощници, аватарите на нашите учители. Госпожа Гергана Салакова. Здравейте! Аз съм аватарът на Гергана Салакова, преподавател по математика в нашето училище. Математиката е мост към високите технологии в модерния свят. Роботизираната ръка ще бъде полезен инструмент в часовете по математика, като поем на учениците да визуализират геометрия на движенията и алгоритмичното мислене. Учениците ще могат да изследват геометрични форми и движения с помощта на координатни системи и графики. Те ще могат да програмират ръката да изпълнява задачи като серия от движения и други. Това ще бъде основна стъпка в програмирането и логическо мислене. Още по-атрактивен и полезен в часовете по математика ще бъде хуманоидният робот Пепър по различни начини. Интерактивно обучение. Задаване на задачи и упражнения. Пепър може да задава математически задачи на различни нива на трудност, адаптирани към индивидуалните нужди на учениците. Може да предлага и различни видове задачи, сметки, уравнения, геометрични задачи и други. Обратна връзка. Роботът може да проверява отговорите на учениците, да дава обратна връзка и да обяснява грешките им по достъпен и разбираем начин. Това може да е особено полезно за ученици, които се притесняват да задават въпроси на учителя. Игри и симулации. Пепър може да превърне изучаването на математика в игра, използвайки интерактивни игри и симулации, които правят ученето позабавно. Например, може да симулира геометрични фигури или да предложи игри за решаване на уравнения. Персонализирано обучение. Адаптивно обучение. Пепър може да проследява напредъка на всеки ученик и да адаптира нивото на трудност на задачите според неговите умения и всеки ученик да се развива в собственото си темпо. Допълнителна помощ. Роботът може да предостави допълнителна помощ на учениците, които се затрудняват с определени теми. Може да обясни по-подробно, да предложи допълнителни упражнения или да насочи учениците към подходящи ресурси. Улесняване на работата на учителя. Автоматизиране на рутинни задачи. Пепър може да раздава материали, да следи за домашните. Събиране на данни. Роботът може да събира данни за напредъка на учениците, които могат да бъдат използвани от учителя за планиране на уроците и за оценка на ефективността на обучението. Мотивация и ангажираност. Самият факт, че в класната стая има робот, може да повиши интереса на учениците към математиката и да ги мотивира да участват активно в учебния процес. Познаването на STEM е жизнено важно от ранните етапи на обучението. Ето защо ви предлагаме възможност то да стане част от ежедневието на учениците. Аплодисменти. Изненадите обаче продължава. Госпожа Донка Йончева. Добър ден! Аз съм аватара на госпожа Донка Йончева, учител по физика и астрономия. Физиката и астрономията са фундаментални науки, които обясняват природните явления, строежа на материята и устройството на Вселената. В 7-ми клас обучението по тези дисциплини включва ключови теми като електричество, светлина и звук, атомна структура и космически обекти. Като се поставя акцент и върху експерименталната работа, наблюдението, измерването и анализа на физични величини и явления. Едни от основните функции на Пепър в обучението по физика и астрономия са: интерактивно представяне на уроците, като Пепър ще подпомага учителя чрез гласови обяснения, анимации и визуални демонстрации на експерименти. Роботът ще напътства учениците при работа с уреди, материали и опитни постановки по време на лабораторните упражнения. Пепър ще ръководи учениците в интерактивни уроци, включващи разходки до Луната, Марс, Слънчевата система и защо не и до далечни галактики. Роботът ще подпомага учениците в решаването на учебни казуси, работа по проекти и състезателни дейности и в отделни случаи да адаптира учебния материал спрямо нивото на ученик и предоставя персонализирани въпроси и интерактивни задачи.
За да се осъществи ефективно и практическо обучение по физика и астрономия в рамките на STEM средата, ще бъдат използвани специализирани ученически STEM комплекти по физика, които са предназначени за начално запознаване с електрически и електронни компоненти, както и подходящ за подетайлни и по-комплексни експерименти с електрически вериги. Въвеждането на Пепър като част от STEM средата в училището ще трансформира традиционното преподаване по физика и астрономия, правейки учебния процес иновативен, интерактивен и практически насочен. Чрез дигиталните си възможности, анимации, сензори и симулационни технологии, Пепър ще помогне на учениците да повишават и усъвършенстват дигиталната си компетентност, да развиват критично и аналитично мислене, да решават реални казуси и прилагат изследователски подход. Ще насърчи интереса на учениците към физиката и астрономията чрез интерактивни уроци, пространствени модели и учебни експедиции в космоса. В заключение бих допълнила, че Пепър не е просто технологична иновация, той е мост между учениците и науката. Впечатляващо още един път. И за финала аватара на госпожа Екатерина Кръстева. Здравейте, аз съм дигиталният асистент на госпожа Екатерина Кръстева, която в нашето прекрасно училище преподава две вдъхновяващи природни науки – биология и химия. Тяхна цел е изучаването и изследването на живата среда. С помощта на STEM в училище уроците по биология не само ще улесним разбирането на биологичните процеси, но и разширим критично мислене, креативност и практически умения, които са от съществено значение за учениците в бъдещата им кариера. Това включват използването на роботи или автоматизирани системи за мониторинг на околната среда. С голямото си увеличение и широкоъгълна камера дронът, например, може да добави много измерения към обучението по биология, като предостави уникални възможности за наблюдение и изследване на природни среди и организми. Анализът на аериални снимки може да помогне за мониторинг на климатичните промени и тяхното въздействие върху околната среда. С помощта му може да се наблюдават животински популации и тяхното поведение, без да се нарушава естествената им среда, да се анализира дървесната покривка и структурата на горите, да заснемат видеоклипове и снимки на труднодостъпни места, които иначе биха били недостъпни за учениците. Могат да изследват различни местообитания от класната стая. Едни от основните теми, заложени в учебната програма на петокласниците, са температурните явления, въздуха и замърсяването му. Изключително важно е да наблегнем на опазване чистотата на въздуха. С наблюдение и измерване на дневните и сезонните промени в температурата, децата ще разберат как климатичните условия влияят на различните екосистеми. Комплекта сензори за изследване на околната среда помагат организирането на полеви дейности, където те могат да събират данни на място за химични процеси в атмосферата, образуването на облаци, киселини, дъждове. Базирани на собствените си данни да създават модели на времето и климата. С необикновените умения на хуманоидния робот Пепър може да демонстрираме различни химични реакции, като той обяснява стъпка по стъпка какво се случва и какви са резултатите от реакцията, което прави ученето по-интерактивно и визуално привлекателно. С разнообразните медийни формати на Пепър учебният процес става интерактивен и ангажиращ за учениците. Отново вашите аплодисменти ще ви помогнат за нашите невероятни преподаватели и техните аватари. За първи път в основно училище Гочо Шестемейски в Пловдив хуманоиден робот ще стане част от учебния процес. Той ще е с размери близки до човешките и ще разполага с автономна навигация, граден екран за интерактивна комуникация. С него учениците ще имат възможност да изучават и прилагат знания чрез практически задачи и проекти. Роботът ще служи като персонален помощник, който ще улеснява усвояването на сложни концепции, ще провокира любопитството на учениците и ще ги ангажира внимателно и активно в учебния процес. Вижте сами. Здравейте, приятели! Аз съм Пепър и с огромно вълнение искам да ви съобщя, че през следващата учебна година ще се запознаем отблизо и ще работим заедно в клуба по роботика.
Ще ви помагам да научите как се създават и програмират роботи, като използваме забавния визуален език Blockly за лесни и бързи проекти. А след това ще се гмурнем в C++ за по-сложни и вълнуващи задачи. Заедно ще създаваме интерактивни роботи, които могат да се движат, да разпознават обекти и дори да изпълняват команди. Вау, Пепър, това звучи страхотно! Много ми е интересно как ще ни помогнеш да научим роботиката в клуба. А можеш ли също да ни покажеш как роботите могат да ни помагат в училище? Например, да носят учебници или да ни напомнят за домашните? Това е чудесен въпрос, но за съжаление аз не мога да нося учебници. Не съм създаден за това. Вместо това ще се фокусираме върху това как роботите могат да изпълняват други интересни задачи, като например да решават логически проблеми, да разпознават обекти или дори да играят игри с вас. Ще научите как чрез програмиране и въображение можете да създадете робот, който прави нещо уникално. Може би дори проект, който ще впечатли всички в училището. Това звучи наистина интересно, Пепър. А ти можеш ли да ни помагаш в уроците по роботика? Например, да ни обясняваш сложни програми. А можеш ли да ни подготвиш за състезание? Разбира се, мога да ви помагам в уроците по роботика. Ще ви показвам програми и кодове директно на моя екран, за да можете лесно да ги разбирате и изследвате. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ме попитате. Ще ви обясня всичко стъпка по стъпка, за да стане ясно. Освен това, можем да създадем свой отбор и да се подготвим за състезания по роботика, където ще покажем какво сме научили. Заедно можем да измислим невероятни идеи и да създадем роботи, които да впечатлят всички. Пепър, можеш ли да ни обясниш как роботите използват сензори, за да разпознават обекти или да избягват препятствия? А как работи алгоритъмът за следване на линия? Това е нещо, което съм чувал, но не знам как се програмира. Роботите използват сензори инфрачервени или ултразвукови, за да виждат обекти и препятствия. За следване на линия се използват светлинни сензори, които разпознават цвета на повърхността под тях. Алгоритъмът казва на робота как да коригира движението си, за да остане на линията. Ще ви покажа на моя екран как се програмира това и ако имате въпроси, ще ви обясня всичко подробно. Вау, това е страхотно! Нямаме търпение да видим как се прави. Ще направим невероятни проекти и ще покажем на всички как нашият клуб по роботика работи по напълно нов и интерактивен начин. Нещо, което никога до сега не съм преживявал. Гответе се за нови знания, страхотни проекти и много забавление. Роботиката никога не е била толкова вълнуваща. Уважаеми гости, нека ви уверим, роботите няма да заменят учителите. Хуманоидният робот и другите технологични помощници са тук при нас, за да бъдат партньори на учителите, а не техни заместници. А защо трябва да сте спокойни, че учителите са незаменими? Ще ви дам няколко причини. Роботите могат да решат задачи, но не могат да четат погледа на нищо не разбрах. Тук учителите са ненапленати. Те имат суперсилата да разпознават кога един ученик се нуждае от помощ, дори когато казва всичко е ясно. Роботите нямат чувство за хумор. Дори най-добре програмираният робот няма да се сети да каже, когато двама знаят формулата на Питагор, те винаги ще намерят обща хипотенуза. И не на последно място. Учителите имат сърце. Роботите могат да преподават по учебник, но само учителят може да каже гордее се с теб. И то с такъв заряд, че ученика да запомни това за цял живот. Технологиите са чудесни за визуализация, но само учителят знае, драги гости, кога да смени темата, кога да разкаже история или кога просто да попита, а вие какво мислите? А сега, уважаеми гости, имаме честта да посрещнем един от най-успешните български учени, професор доктор Илия Русев. Заповядайте, господин Русев. Професор Русев е изследовател с впечатляваща кариера в НАСА и международни научни изследвания и институти. Той е участвал в революционни проекти, включително изграждането на най-големия слънчев телескоп в света. Ще си позволя да седна до професор Русев. Ваши са думите, че технологиите трябва да допълват човешкия потенциал, а не да го заменят. И че етиката върви ръка за ръка с иновациите.
Споделете ни всъщност, професор Русев, как навлизането на изкуствения интелект трансформира образованието и какво в бъдеще можем да очакваме от вашия огромен опит в тази сфера? Чудесен въпрос, благодаря. Много се радвам, че съм тук за това историческо събитие, не само за образованието в България, но в целия свят. Както знаете, преди няколко дни китайците изпратиха спътник в космоса с създаването на техния първи модел на изкуствен интелект, който може да разсъждава. Така че това, което си мислим, че изкуствен интелект е възможно да направи преди 2 дни, вече история и сега сме на съвсем друга книга, не на друга страница, съвсем друга книга. Първото първи важен аспект на трансформация ще бъде, както се каза няколко пъти по-рано, персонализираното обучение. Съвсем скоро всеки учител ще създаде по един аватар за всеки един ученик. И тези аватари ще следят обучението на децата, не само в класната стая, но и в къща. Ще им помага, както знаете, всяко дете има стил, по който те обичат да възприемат информация, така че тези персонализирани аватари ще помагат на учениците, ще избират материал, с който да напредват стила, по който учениците по-ефективно възприемат материала и по този начин ще помогне на всеки един ученик да се развива по-пълноценно от много рана възраст. Вторият важен аспект на иновация ще бъде обучението на деца с увреждания. Както знаете, изкуственият интелект ще може да трансформира реч в текст и обратно. Също така ще може да опише една картина в описание, писмено и в реч. Това ще помогне на децата с увреждане да се развиват също така пълноценно. И образователният процес с изкуствен интелект няма да спира само в училище, но ще продължи в къщата, когато децата ще имат възможност да задават въпроси на тези аватари, въпроси, на които не са били отговорени в училище и ще им помогнат да се справят с техните домашни по-бързо и по-ефективно. Третият момент е, че изкуственият интелект, виртуалната реалност, както и разширената реалност, ще помогне децата да се схващат трудни концепти, ще бъдат по-ангажирани в разбирането на сложни понятия и това ще е голяма трансформация при образованието на децата. Що се отнася до учителите, изкуственият интелект ще помогне учителите да се концентрират върху самото обучение, не толкова на администрацията на обучението, например при оценяването на домашните работи на учениците, както и с обратна връзка. Изкуственият интелект ще спомогне за по-безпристрастно оценяване на учениците и ще дава обратна връзка на учениците в реално време, което е много, много важно. Обратна връзка също ще дава и на учителите при техния процес на обучение, така че не само учениците, но учители ще се учат от това как се справят с задачите си. Учителите също ще могат да се развиват професионално по-ефективно. Всеки има нужда от развитие. Аз съм учен от повече от 25 години и непрекъснато се занимавам с професионално развитие, понеже пазар на труда непрекъснато се променя и ако не се развиваш професионално, ти губиш конкурентност. Така че след като завършиш формалното обучение, обучението продължава цял живот. И хора, които искат да бъдат конкурентни и да са по-адаптивни към един много динамичен пазар на труда, те трябва непрекъснато да се обучават. Изкуственият интелект ще помогне имоверно за това. Съвсем скоро всеки един ще има вкъщи суперкомпютър, който ще бъде в размера на един лаптоп, ще има изкуствен интелект и робот, който ще помага не само децата, но и възрастни да имат по-пълноценен живот. Така че аз много се радвам, че в България има основно училище, което ще ангажира децата с всички тези нови технологии от ранна възраст, което за мен е решаващо значение за тяхното по-пълноценно развитие. Така че гордея се с това, че училището Ковачевски Мески ще адаптира тези нови технологии в много кратък срок. Само за финал още един път да успокоим всички.
че те няма да заменят учителите. Никога.